Добър вечер, уважаеми зрители. Вие гледате предаването Имате думата. Аз съм Александър Владимиров. Започваме нещо издание на предаването в информационната телевизия на България, канал 3. Направо хващаме бика за руката, защото в моето студио са интересни гости. Ще говорим по интересна тема. Казвам добре дошли, Милен Кирмечиев, бивш заместник министър на външните работи, изключително добре запознат с темата. Анализатор на международните теми и Димитър Джангозов от Института за дясна политика. Здравейте, и добре дошли. Здравейте. Господа, добре сте дошли, но няма да сте като на гости. Основно ще падне върху вас да обясним на нашите, на нашите зрители сложната картина, в която се намират международните отношения в момента. Имахме среща на върха на лидерите в ООН, която за пореден път най-важното, за което света се беше обединил, че трябва да говори е климата и какво ще каже Грета Тунберг. Една седмица по-късно среща на върха на НАТО в Лондон. Изключително важна тема, стратегическа. Вчера с моя гост, уважаеми зрители, спомняте си, говорихме си за мисията на СДС. Едно от важните стратегически неща, които СДС направи, беше точно това, че насочи фокуса на нашата страна на там, на Запад, към НАТО, към Европейския съюз. Да бъдем част от това. На години наред се убеждавахме колко е важно. Сега, когато сме част от НАТО и от Европейския съюз, някакси очаквайки, може би, че влизайки там автоматично всичко ще ни помети масло, сега се чудим къде са проблемите, но вече не ни се налага да гледаме отстрани къде са проблемите. Ние сме част вече от НАТО и от Европейския съюз и ние трябва да участваме в вземането на решенията, в даването на отговорите. Вижда се обаче отвътре, че нещата не са толкова розови, колкото ни се струва. Не е просто влизаме в НАТО, където всички се обичат и са си братия и сестри. Всъщност, много тежки, сериозни проблеми в НАТО. На какво се дължат те обаче? Това проблеми личностни ли са или са проблеми, които ние, водейки от, може би, от политическия елит, водейки се от това, че света се намира в много благоприятно състояние, живота ни е в сравнение с последните 50 години, всяка година става все по-добър и по-добър, водейки се от тази сюжетна линия, отказваха да решават ключови въпроси. И това ли е причината, против която днес се намираме в ситуация, в която наистина напрежението вътре в НАТО, в Алианса, е отношенията са толкова обтегнати? Ако мога да вляза в говоренето на президента Макрон, бих казал и да го продължа, бих казал, че НАТО е един организъм, който е физически здрав, но е с тежки ментални проблеми. Едва ли е в мозъчна смърт, но има тежки проблеми с координацията. Защо казвам, че е физически здрав този организъм? Тъй като НАТО показа първо, че за разлика от Европейския съюз има постоянен глад за нови членове. Постоянно се разширява, няма желание за намаляване или за спиране на тази бройка. С Република Северна Македония нейното приемане ще станат 30 члена на този пакт за последните 70 години. Второто, което е, видя се, че НАТО все пак реагира, говоря оперативно, на различни заплахи, които се случват по границите на страните членки. След анексията на Крим от Русия, НАТО успя да дислоцира 4000 военнослужащи в северо-източната част на Европа, в Полша и при балтийските държави. Съединените щати увеличават, между прочим, с 5% численен състав на американски военнослужащи в европейските бази на НАТО. Тоест, вижда се, че все пак като механизъм, като структура, той физически работи. Менталните проблеми, за които говори и Макрон, всъщност произлизат от голямото разделение на политиките, които в момента се основават в НАТО, и това са големият сблъсък всъщност от страна на Тръмп и съответно новите тенденции, които започват с президента Макрон. Тръмп, между прочим, действаше като фактор за събуждане на този, между прочим, заспал мастодонт НАТО като бюрокрация, като структура. И този натиск за вдигане на разходите за отбрана, за намаляване на участието на, говоря, финансовото участие на Съединените щати
в бюджетирането и оперативните разходи на НАТО, всъщност доведе до това, че имаше събуждане и осъзнаване, че не трябва този 70 годишен алианс да лежи изцяло на основата член 5. Член 5 означава Съединените щати. Да трябва да помагат. И за това почнаха да излизат много различни тези по какъв начин НАТО да стане една охраняваща себе си организация, а не прокси на Съединените щати. Съответно излезе, разбира се, желанието на Франция да стартира паралелна на процедура, която е създаването на европейска армия. И тук, между прочим, е най-сериозният сблъсък на идеи. Дали НАТО да продължава да се разширява и да продължава да приема нови членове и да продължава да бъде най-сериозният фактор за защита на стария континент, или да се премине на алтернативни методи, каквито биха били една европейска армия, което, между прочим, за мен е утопия, но ще спра от тук, за да може все пак и колегата да даде своя принос в дебат. Ние така ще продължаваме се в тази посока да говорим. Господин Джангозов, наистина очевидно е, че това е ябълката, това е ключовия момент. На къде обаче според вас е бъдещето на този алианс? Да, от европейска перспектива смятам, че посоката не трябва да бъде към, както вие споменахте, прекалено утопичната европейска армия. Защото виждаме как господин Макрон тласка все повече идеи в тази посока. Аз се радвам на това, че само преди няколко седмици Ангела Меркел отправи едно след неговото крайно изказване за мозъчната смърт. Тя му каза: омръзна ми да залепваме парчетата, които вие чупите, и да поправяме политиките. Знам, че искате да се изявявате с нови диструптивни политики, но въпреки това сигурността е нещо, което е най-важно в случая. Смятам, че е напълно естествено да се появяват различни политически разломи, като тази армия на хартия, която имаме в момента в лицето на Песко, за която се застъпват държави като Франция най-вече. Наскоро излязоха проектите. Франция най-интензивно се включва в новите проекти, докато Германия в много по-малко. Други държави като Полша, например, не са особено ентусиазирани. Една от ключовите разломни линии също, които можем да видим, е, че по време на срещата на върха на НАТО преди дни, Тръмп направи една отделна среща само с лидерите на държави, в които се харчат поне 2% от БВП за отбрана, както са се разбрали всички държави. И виждаме, които само 9. Да, само 9 от 29. От 29. Това определено е проблем и до някъде показва неуважение според мен на линията, която сме избрали да следваме. Германия е заявила, че едва до 2030 ще ги достигне тези проценти, но прави ми много сериозно впечатление, че това са предимно източноевропейски държави. Тези държави, особено при Балтика, виждаме, че те си изпълняват ангажиментите, защото за тях НАТО не е нещо, което е даденост, за тях е необходимост да се реагира срещу външната агресия, ако се наложи, и те си изпълняват ангажиментите. Трябва да признаем, че до тях е най-близо. Да, най-близо. Възможната. Добре, само да попитам, понеже темите, по които има дискусия, са няколко. 2% от БВП да се отделят за отбрана са ясни, и правилно ли обаче тази тема да излиза като водеща? Това създава ли едно усещане у публиката, която не е запозната с така в детайли с процесите, че пак нещо се карат за пари? Тоест, ще го се опитам да го кажа така. Айде да не използваме примера с баба Еди Пенка от село Еди Коеси, но седи средностатистически европеец и гледа среща на елита, който отива някъде и започва да се кара: вие харчите достатъчно, вие не харчите достатъчно. И си казват хората, пак се карат за пари, нали? Смисъла на НАТО е да бъде отбранителен съюз, който да е до такава степен могъщ и мощен, че да стряска. Идеята на НАТО е превантивно да обезмисля опитите на някой, ако реши, че иска да агресира военно. И от отбранителен съюз в един момент се превръща в място за поредния икономически пазарлък. Има ли опасност от подобно нещо?
Първо, Тръмп е бизнесмен. Откакто той влезе в Белия дом, всяка една негова среща, всяко едно негово посещение зад граница е свързано с финансови параметри и така започват и така завършват неговите срещи. Но от друга страна, все пак НАТО при създаването си преди 50-70 години, всяка една от страните е разписала учредителният протокол, в който е записано какви са ангажиментите на всяка една от страните. Така че в един момент Тръмп, това, което прави, просто напомня на страните какво са подписали като финансов ангажимент. То е така, но от много време не го изпълняват този ангажимент страните. Така защо сме си мълчали до сега всички страни в този съюз? Най-вече сме си мълчали Съединените щати. Между прочим, защото като цяло Съединените щати винаги са използвали принципа на големия брат, който ще дойде, ще спаси Европа, както пък тогава Съветския съюз и Варшавския договор беше гледан на Съветския съюз като големия брат, който пък спасява страните от социалистическия блок. Но тук въпросът е много отново свързан и с финанси, но е просто да продължа това, което каза колегата. Разделението между изток и запад в НАТО е изключително сериозно. И за това, между прочим, президента Тръмп направи поредица от срещи, това число и с премиера Борисов, на източноевропейски лидери, който беше много радушен и беше много добронамерен. Защото източноевропейските държави са наистина страните, които първи откликнаха на призива за увеличаване на разходите си за отбрана. Бидейки все пак повече от гледна точка на фронтовата линия в кавички, по-близо до Русия и нейната все по-голяма агресивност в региона. Това първо. На второ място, за разлика от западноевропейските страни, членки на НАТО, източноевропейците няма собствено производство на техника, въоръжение, което да отговаря на натовските стандарти. Те или имат старосъветско въоръжение, или нямат почти никакво. Така че, всъщност, Съединените щати виждат в източноевропейските държави един много добър плацдарм, първо за продажба на американска техника, което означава продажба на американско влияние за десетилетия напред, защото вие виждате, започвайки Полша, Румъния, България F-16, Хърватия обявиха, че те ще купуват отново F-16. Румъния вдига ескадрилите си с още една бойна ескадрила от F-16. Гърция, която вдигна ръка за F-35. Полша за F-35. Така че виждаме, че източноевропейските държави наистина са, може би, тези, с които с най-голямо желание, най-голямо настървение първо купуват американска техника и второ отделят средства за своите бюджети. Както каза и колегата, Германия е много назад в тази статистика. Да не говорим за западноевропейски държави, които са много далеч от достигане на 2% праг. Така че това, което искам да кажа, е, че Съединените щати през източноевропейските държави се опитват наистина да разтърсят изобщо европейският континент. Независимо дали тук говорим за НАТО или за Европейския съюз, защото вие виждате, че Тръмп има същото отношение и към Европейския съюз, даже доста по-агресивно, отколкото към своето участие в НАТО, и използващо на европейските държави за налагане на влияние в Европа. Добре, това е нещо, което е интересен ход и за първи път, може би, в историята се случва, нали, през изтока да се опитваш да налагаш нещо на Запада. Но когато говорим за Европа. Но е, разбира се, не сериозно да смятаме, че разговорите вътре в НАТО са просто разговори за отбрана и за теми, свързани с отбраната. Геополитиката си минава и през разговор вътре в НАТО. Какво обаче ни говори отношението и това, което господин Джангозов каза на изказването на госпожа Меркел по адрес на Макрон? Всъщност, от самото начало на настъпване на длъжност на Макрон, видяхме, че той от самото начало, Меркел казва, слизам от сцената с края на този мандат. Макрон амбиции да бъде новия лидер на Европа. Той, знаехме, че досега Меркел караше влака в Европа. Макрон от началото има такива амбиции той да кара влака в Европа, но ще му се получи ли обаче това? И тази нарушена понякога комуникация или откровенни така леки закачки между Макрон и Меркел, ще доведат ли до отслабване на Европейския съюз като цяло,
и тежестта му в НАТО. Защото, бидейки част и от НАТО, и от Европейския съюз, и някои от страните вътре в това, би трябвало да сме една идея по-близки, отколкото с други участници в НАТО, които са някъде по други части на планетата. Европейския съюз ще има ли една идея по-слаба тежест в НАТО, заради това, че комуникацията вътре в Европейския съюз е малко нарушена и голяма част от страните помежду си имат така двустранни напрежения? Според мен, една от основните цели на Макрон, въпреки че Европейския съюз да бъде самостоятелен и много по-важен геополитически субект, той ще постигне обратното, ако продължава с тези политики и да се налага. Той ще започна с ситуацията в неговата страна, тъй като трябва да видим как един лидер се справя в собствената си държава. Той има лош рейтинг. В сравнение с последните 7 президенти, втория най-лош, единственият по-лош беше на Оланд. И помним при него как свърши, дори собствената му партия безпрецедентно не му гласува доверие. Той има два пъти повече хора, които не го одобряват, приблизително, отколкото които го одобряват. И желанието му да доминира на европейско ниво, за съжаление, минава през желанието да прокарва едни националистически, протекционистки политики на вътрешно ниво, които водят до напрежение. Визирам най-вече пакета мобилност. Това негово желание по един, бих казал, безпринципен начин да се налага и да извлича дивиденти във вътрешната политика от външната и от политиката на общо европейско ниво, може да отслаби Съюза. И в този смисъл се надявам по-скоро да се запази статуквото и да се запази немското лидерство. С новата Европейска комисия виждаме по-сериозни геополитически заявки, външнополитически, отколкото имахме миналия път. 30% иска да увеличи средствата за отбрана в чужбина. Урсула, не за отбрана, а за външна политика, да се засили влиянието в Африка. И до голяма степен, като един прогресивен и много либерален политик, с възгледи по-далеч от християн-демократите и по-близо до Макрон, бих казал, в някои отношения, Урсула фон дер Лайен е възприемана като негов, като човек, който ще изпълнява неговата политика. Не случайно, ще продължи тази линия. Да, не случайно той беше против Вебер, но подкрепи после Урсула фон дер Лайен. Въпреки това обаче се надявам разумът там да надделее и тя да се съобразява с статуквото и с начина, по който е най-добре да се случва европейската външна политика и европейската отбрана, доколкото тя влияе на нея. Защото Макрон, виждаме какво направи с Северна Македония и тласка в съвсем друга посока. Виждаме какво иска да прави с Европа на 2-3 повече скорости, защото той като един убеден еврофедералист и прогресивен политик, който иска да налага реформи, вижда, че с настоящия състав на европейските институции и механизми е по-трудно да се налагат някои политики, които са твърде прогресивни, например за поляците или за унгарците. И съответно, ако направи Европа на повече скорости, ако може Франция да е на най-предната предавка, консервативните държави на най-задната, той ще се изпълнява. Обаче може да му го позволи. Всичко зависи от европейските институции. Сега, например, едно от нещата, които аз одобрявам и които са свързани с относително увеличаване на европейския суверенитет, за което се говори и в документите на Урсула фон дер Лайен за новата Европейска комисия, е да се забрани, да се премахне възможността една държава по определени външнополитически политики да налага вето и всъщност да се увеличи в случая чрез квалифицирано мнозинство тежестта на всички други държави. Защото все пак искаме европейско лидерство. Но точно в тази връзка, какво се случва обаче напоследък? Европейските институции станаха ли по-важни от националните правителства? Усещаме ли такова? Аз съм склонен да твърдя, че е трудно да станат по-важни от тях, но все по-увеличаващата са тежест на, например, зелените политики, които са номер едно приоритет и с опита на Европейския съюз сега да налага европейска New Green Deal, европейска зелена сделка, с която да зададе нова посока на редица институции, например Европейската централна банка, Кристин Лагард каза, че ще я бояди с зелено, което е, ако беше инвестиционната, до някъде бих го приел, защото тя така иначе става зелена климатична банка. Но тук говорим вече за промяна в мисленето как трябва да функционира икономиката, монетарната политика. В Financial Times скоро излезе статия, че трябва централните банки да се борят и те с глобалното затопляне. И ако тези политики
бъдат възприети и националните държави позволят те да се случат, Европейския съюз може би ще стане по-важен. В този ред на мисли, Тръмп услуга ли ни прави, като изкарва, как да кажа, айде не дъзите, ама като проблемите на преден план на всички тези срещи, защото бяхме свикнали последните десетина години, особено тия срещи да бъдат формални, срещат се там елита на... дали на Европейски съюз, дали на НАТО, събират се, обсъждат някакви неща, казват да, всичко ще бъде по мед и масло, много добре се развиваме, повече толерантност, не на омразата и така нататък. Сега обаче Тръмп не му се седи много на такива срещи. Той отива някъде и по отношение на Парижското споразумение и поставя въпросите такива каквито са, проблемите са тези, искате ли да ги решаваме или не, ако не, аз си тръгвам, напускам и толкова. Това поведение полезно ли е за нас или в момента ни вреди? Говоря тук за Европа. Тръмп е необходимото зло, което най-накрая трябваше да се случи, за да могат тези наистина заспали организации да се разтърсят и да видят, че просто така не трябва да продължава. По принцип, Тръмп не харесва организациите. Той предпочита да говори с лидери на общо на равна нога. Разбира се, равна гледна точка на това, че той да бъде водещ и доминиращ и като фактор, но да може да има двустранни разговори. Той, видяхте, че разтърси Обединените нации. Разтърси Стоно-търговска организация, НАТО, ООН. Няма структура световна, която да не е минала през валека, така да се каже. Но това е крайно необходимо, защото в момента виждаме едно сериозно агресиране на световните лидери. Като започнем от Китай, Си Цзинпин е един от най-силните китайски лидери, най-авторитарния, който има след епохата на Мао. Сблъците между Китай и Съединените щати в Южно-Китайско море стават все по-агресивни. Не случайно, впрочем, Китай беше вече споменат като една от потенциалните заплахи за НАТО като организация. Минаваме през Русия, виждаме какво се случва. Първо се случи в Грузия, след това в Украина. Агресивността на президента Путин, дали е заради вътрешно-политически катаклизми, всъщност става все по-притеснителна. Да не говорим за Ердоган, да не говорим за иранските лидери, да не говорим за новият преснонаследник на Саудитска Арабия. Така че виждате, че вече нови, млади и агресивни лидери започват да властват в света. Европа в момента е повече боксова круша, отколкото полагащ доминатор на процесите. Защото само преди 5 години ние имахме едни лидери европейски, които не бяха много успешни в собствените държави, като Камерън, Оланд, даже Меркел. Но заедно с подкрепата на Съединените щати, те определяха западноевропейската политика, която се налагаше да бъде европейска политика. И за това нямаше необходимост, тук излизайки във вашия въпрос, нямаше необходимост от силен председател на Европейската комисия, тъй като политиките се вземаха извън Брюксел. Този юмрук, така да се каже, налагаше това мнение. Сега всичко това е разбито от Тръмп. Той категорично не приема Меркел като партньор. Пробва да има добри отношения с Макрон. Видя се, че няма да се получи. Те са тотално, диаметрално различни политики преследват. Така че в момента Европа се нуждае от силни лидери, но едва ли в лицето на Макрон можем да видим такъв. Защо? Защото аз съм съгласен с Димитър, че той изхожда от вътрешно политическите си проблеми, за да налага европейски практики. Но той е неуспешен в собствената държава. Не само, че той претърпя поражение на последните избори от госпожа Люпен. Сега в момента виждаме най-голямата стачка в Франция от десетилетия. Но той успя много хитро през Европейския парламент и създаването на новата група с негово участие да се опитва да налага европейски практики. А що се касае европейската армия, къде го стяга, така да се каже, чепика? Защо той иска да набляга толкова на това? Защото при евентуален Брекзит, Франция ще остане единствената ядрена сила. В Европа, в Европейския съюз. И при създаване на европейски въоръжени сили, Франция би имала водеща роля в създаването, в управлението на тези сили. И по този начин той отново ще иска да властва над Европа. Изключително интересен момент, в който обаче трябва да сложим кратка
пауза, запетайка, за да видите вие, уважаеми зрители, рекламите по канал 3, след което се връщаме да продължим темата точно от тук, докъдето стигнахме тук, защото това може би ще се окаже едно от ключовите неща за развитието на отношенията в НАТО и въобще в Европейския съюз. Така че реклами. Ето ни отново, уважаеми зрители. Продължаваме с втората част на Имате думата. Милен Кирмечиев, международен анализатор, и Димитър Джангозов от Института за ясна политика, гости в студиото. Говорим си за международните отношения и най-вече ситуацията в НАТО и всичко, което се крие около всичко, което стои зад процесите, които текат сега там. Точно преди рекламите стигнахме до въпроса с общата европейска отбрана, с идеята, че предстои в крайна сметка един Брекзит, който в един момент, според мен, всички в Европа ще си кажат: айде, стига вече, ни занимахте, ако ще излизате, излизайте, ако не, казвайте какво ще правите, защото нали, до тук не дойде от сутрин до вечер за вас да се занимаваме. Напълно възможен Брекзит. Ако има такъв Брекзит, единствената ядрена сила в Европа остава Франция. Това обаче до какво разместване на пластовете ще доведе? Според мен, както споменах, това би довело до Европа на много скорости. Тя в момента, ако погледнем строго формално, някой би казал, че Европа на 12-13 скорости, защото като се започне от Шенген, от еврозоната, от най-различни механизми и споразумения, има едни държави, които участват... Насякъде има някакви изключения, да. Насякъде има нещо, което по принцип е така, но има и нещо, което не е точно. Да. Но въпросът е дали искаме това да се задълбочи или не. Аз смятам, че особено за България и наблюдавайки българския национален интерес, за нас е по-добре да няма Европа на много скорости. Виждаме как в момента егоизма на една държава от Шенген, без каквито и да било адекватни аргументи, не спира нас да влезем вътре. Виждаме как... За Холандия говорим. Да, за Холандия, за правителството, където има националисти, които са дали такова обещание. България и Румъния да не влизат в Шенген. Макар че идват тук на посещение, разглеждат граница, казват: всичко сте изпълнили прекрасно, да, имаме пълно доверие, обаче не. Излиза, че сме заложници на подобни механизми. Смятам, че Европа може да се развива най-добре тогава, когато се развива заедно. Факт е, че имаме различия, особено по оста изток-запад, но няма как да искаме просто на сила да наложим едни реформи, които изтокът не иска, или пък обратно, ако Запада не ги иска. В момента това, в което най-много имаме нужда от според мен по-силна външна политика на европейско ниво, и се надявам новата комисия да го изпълни, но що се касае до създаване на Европа на различни скорости, нещо, за което Макрон е дал много пъти заявка, и най-вече опитите му да спира, както той спира сега Северна Македония, за да се налага като лидер, за да покаже, че в него е ножа и хляба, всичко това е деструктивно и е негативно за България. Добре, говорихме си за това, че процесите навсякъде по земното кълпо стават все по-динамични и Европа отстъпва в лидирането на тези процеси. Има ли шанс и какъв е той Европа да влезе в ролята си на доминатор, и поне да създаде своя линия, която да следва? Има ли такъв шанс и през какво минава той? Първо трябва да мине през Брекзит задължително. Както вие казахте, това в крайна сметка трябва да приключи този ужас без край. Защото имаше едно изследване на европейски институции, които казват, че 70% от времето на цялата европейска администрация, плюс на срещите, които се правят на върха на страните членки на Европейския съюз, са за Брекзит. Сега поредният скандал за отказа на Великобритания да обяви свой еврокомисар също разбъркват картите. Всичко това, което се случва в Европейския парламент с британските евродепутати, които преливат от Брекзит партията, влязаха сега в консервативната партия. Изобщо всички тези катаклизми в крайна сметка спъват възможността Европа да се оттърси от този проблем и да погледне напред. Защото в момента Европа всъщност какво прави? Европа плаща за всички свои политики. Европа плаща за своята сигурност, плаща на Турция за охрана, за недопускане на бежанци, да, по границите си, плаща на Египет за
отново за превенция на мигранти, плаща на Либия, плаща на палестинците, тъй като се отказа, Съединените щати се отказаха от това да подпомагат финансово палестинските организации в тяхнаният конфронтация с Израел. В момента Европа си плаща за ядреното споразумение с Иран, в което се изтеглиха Съединените щати и всички обещания за подпомагане финансови субсидии на компаниите, които биха търгували с Иран, увиснаха във въздуха, тъй като всяка една нормална компания би предпочела 17,5 трилионният пазар на Съединените щати и да избегне санкции от тях, отколкото да търгува с Иран, който икономиката му в момента е на най-низкото ниво от 40 години насам. Така че Европа в момента е не само боксова круша, както казах, но един чувал с пари, в който постоянно фърчат разходи и показва беззъбие. Затова ние позволяваме, т.е. ние европейците позволяваме арогантно отношение, каквото има Ердоган към нас, изказвания, каквито Путин има към Европа, изказвания, които Тръмп има към Европа, защото още една статистика, връщайки се на темата Брекзит, оказва се, че ефекта на Брекзит, даже и с сделка, се равнява на ефекта, ако Тръмп наложи икономически санкции върху Европейския съюз. Гледна точка на вдигане на митата, най-вече на автомобилите. Тоест, ние сме изправени пред две сериозни катаклизми. Излизането на Великобритания от Европейския съюз трябва да приключи и този горещ картоф да излезе от огнището. И второто, трябва да се избегне търговската война с Съединените щати, защото тя допълнително ще удари и без това вече олекналата европейска економика, отварям скоба Германия, която за малко да влезе в рецесия от много година сам. В този ред на мисли, понеже при малко го казахме, и сега се сещам, да, Тръмп води много битки на много фронтове. И с Китай, и с Северна Корея, ако щете, миналата година беше една от ключовите теми и тази година до средата. Саудитска Арабия, ако щете, отношенията му с Болсонаро в Бразилия, Европейския съюз, Русия, Венецуела. Много теми, на много нива, на много фронтове Тръмп води активна външна политика. В същото време момчето, което се опитва да го играе новия лидер на Европа тук у нас, Макрон, се опитва да води само две битки, вътрешна и такава с Европейския съюз, и двете не му се получават. В този ред на мисли се връщам към въпроса, който съм задал и в темата на това предаване. Имаме ли проблем с лидерството тук в Европа? Проблема всъщност, защото ние казваме, добре, ще махнем този горещ картоф Брекзит. И че лидерите в Европа ще имат време и ресурс да се занимават с други въпроси. Но като виждаме как се справят с Брекзит, това няма ли да се окаже проблем, като им отвържем ръцете да почнат да се справят и с другите въпроси. Всъщност проблема не е ли в лидерството? И имаме ли мозъчна смърт на ниво визия за Европа? Липсват ли ни визионери, като тези, които създадоха на времето Европейски съюз? Страхувам се, че това е наистина ключов проблем. Имаме лидери, но имаме ли лидерство е друг въпрос. Защото когато погледнах, дори в сравнение с комисията Юнкер, нейните приоритети, които всички знаем, че Юнкер не беше най-силният лидер, който меко някога... казано, да. Да, когато някога сме виждали, но при него първият приоритет беше свързан с инвестиции, с работни места, с икономиката. Тук директно виждаме първи приоритет зелената сделка за Европа. Тук не става дума само за реформи, а за цялостна промяна на начина, по който ние искаме икономиката да се случва. Тук виждаме, че най-силното външно-политическо послание на Европа беше преди дни климатично предизвикателство, което госпожа фон дер Лайен отправи към Китай и Съединените щати. Най-силният фронт, на който тя се изявява в момента, Европейската комисия и политиките, които искаме да водим на срещата на ООН за климата, там на практика ги няма Съединените щати и Китай. И може би това показва... Няма ги заради представителите, които са пратили САЩ на най-високо ниво, са пратили човек от опозицията, който не е в изпълнителната власт. Така че, може би ние изобщо не играем на правилните фронтове. И ако имаме хора, които видят къде се случват истинските политики и се насочат към тях, тогава ще имаме силни лидери.
Звучи хипотетично много, много, много добре пожелателно, но на практика ми се струва, че трудно ще се получи, защото и включително зелената тема също е ключова. Големите замърсители на въздуха се казват Китай и САЩ. Европа прави всичко възможно да си връзва ръцете и да ограничава собствената си икономика с идеята да решаваме екологичните проблеми. Но възможно ли Европа да реши екологичните проблеми на Земята, ако Китай и САЩ отказват да участват в този разговор? Не е възможно, разбира се, но пък това печели господаватели. И колкото повече господаватели гласуват за и преглъщат тази идея, толкова повече такива партии ще има. Но толкова повече ще има разделение, и то в момента разделението е северо-запад срещу юго-исток. Защото, говоря в Европейския съюз, защото вече виждаме Италия, която все повече преглъща идеите на човеката от Вишеград, които станаха, между прочим, втори център за налагане на влияние в Европейския съюз. Виждаме конфронтацията между Италия и Франция с останалите стати членки на Европейския съюз. Испания отделно. Тоест, в момента имаме два фронта на ожесточаване. И отново казвам, югоизточните държави в момента имат собствени политики. Те се интересуват повече от защита от мигранти. Не се интересуват толкова от климатичните проблеми. Национализма там е на много по-високо ниво, отколкото северо-западните държави, в които либералните идеи продължават да вземат връх. Добре. Господин Джингозов, оставя ми минута до края. Това ли са съществените въпроси, около които, на които трябва да намерим решение, за да може да вървим напред по отношение на международните си взаимоотношения? Да, смятам, че това са по-съществени въпроси, отколкото са зелените политики. Факт е, че има консенсус както на политическо ниво, така и казват някои на научно, и трябва да се вземат мерки за климата. Но ако продължаваме да вървим в тази посока и Европа, която е едва 9% от световните емисии и без участието на Китай се опитва да прави нещо, просто ние ще изгоним много компании с високите цени за въглеродни офсети в Китай, например. И просто само ние ще загубим, ударяйки своята економика. Има по-важни теми, върху които да се фокусираме. Добре, благодаря ви много за този интересен разговор. Надявам се да бил интересен и за вас, уважаеми зрители. Милен Киримчиев, бивш министър на външните работи, и Димитър Джангозов от Института за ясна политика. Гости на Имате думата. Това беше всичко от нас. Аз искам да се извиня на Грета Тунберг, защото вчера си позволих да направя една човешка намеса за топенето на снеговете, а именно да се изчистя снега от колата. Това е едно човешко действие, с което премахнах сняг от повърхността на земята, именно от моята кола. Извинявай, госпожице Грета. С пластмасова четка, което направо съвсем вече е пагубно. Но това беше всичко от нас, уважаеми зрители. Останете с програмата на Канал 3. Желая ви една прекрасна и спокойна зелена вечер.